Да? Втори курс студент специално с европейско право в Мастрихтския университет, град Мастрихт, Нидерландия. И аз имам един въпрос към вас. Той не е свързан с тема образование, е леко неполикоректен. Първо... Ах ти, какъв си гявол от Мастрихт. Какъв е въпросът? На много от въпросите, които ви се задават хората от вашата партия, които ходят по медиите, отговаряте с ще видим, ще предложи ли Слави Трифонов в правителство, ще видим, ще бъде ли депутат Слави Трифонов, когато му дойде времето. И се създава впечатление за едно... Не си прав, ето няма да съм депутат. Слушайте за секунда. Създава се впечатление за едно много умело политическо избягване на въпроса. А вие наскоро написахте един статус във Фейсбук, в който говорите за отговорността и как тя може да бъде носена. Разбрахме, че вие отговорност от Народното събрание няма да носите, но загаднахте, че може да носите отговорност от една друга институция. Да. И в този момент аз искам да ви помоля да бъдете категоричен, кратък, точен и ясен. Коя е тази институция, да я назовете? Виж какво, Мастрихт. Как казваш, че се казваш? Валентин Котов. Аз мисля, че когато ти се запознаеш с едно момиче, нали си на 21 години, едва ли като седеш срещу нея и веднага почваш да обясняваш всичко за себе си. Аз съм такъв и такъв, живея така и така, миналото ми е такова и такова, представлявам това и това, при определени положения ще направя така и така. Нали, все пак има някои неща, които не бива да са ясни от самото начало. Ти защо искаш да ги знаеш? Ами защото смятам, че когато дадени хора са кандидати за доверие и власт от народа или вече са властимащи, би следвало, когато ми се задават въпроси, да се старат да са максимално точни и ясни, без увъртане. Добре, много добре, така е. Ще какво значение има това, ще стане ясно на изборите, въпреки че според мен аз си нося отговорността, независимо дали съм депутат или не. Тоест това е моето вътрешно убеждение. Дали хората ще го разберат или не, ще стане ясно. Дали ще го приемат или не, пак ще стане ясно. По повод на другото, това е възможност, която аз смятам, че мога да използвам. Това, че мога да я използвам, не означава, че трябва да бъда брутално откровен сега. И това не е защото не мога да бъда откровен, а защото има още неща, които очаквам да се случат. И в зависимост от това как се случат и какво стане, аз ще реша. Така че има неща, които би следвало и би трябвало да се случат, за да взема твърдо решение. И когато станат, аз ще взема твърдо решение и ти ще разбереш. Добре, благодаря. Това не означава, че бягам от отговорност. Разбери ме правилно. Напротив, отговорността е нещо, което ако не си готов да я носиш, е отвратителна. А ако си готов да я носиш, трябва да знаеш, че платиш много висока цена. Когато съм готов, тогава ще бъде достатъчно откровен. А и едно нещо съм научил от царя, поне ти си много млад, той каза: научете се да бъдете господари на мълчанието, а не господари на говоренето. Аз се опитвам да бъда господар на мълчанието. Иначе приказки знам как да използвам. Разбрали ме, приятелю? Питай ме пак, ако имаш друг въпрос. Вашата партия много говори за бившия министър-председател и за корумпираното му управление, но някакси лично за мен има две личности, които стоят по-встрани. Това са Делян Пеевски и Ахмед Доган. Какво мислите за тях и смятате ли, че една бъдеща комисия по ревизия трябва много сериозно да засегне как те станаха толкова богати и толкова влиятелни в толкова кратък период? Мисля, че тук основното е закона. Законът е този, който посредством своите изразни средства и своите служители и своите хора, които работят за закона, трябва да направи всичко необходимо, за да доказва и да показва всичко, което се е случило незаконно в държавата. Мисля, че това е най-важното, иначе няма да сме законова страна. Така мисля.